Sorry, my friend, sorry. Не исках. Много се извинявам. Само си изкарчих стрелата за тебе. Поне да беше умрял, бе. Аз кай ли не те оцелих така. Някакви материали. Чакайте. Тук има някаква кръв, май. Да. О, Гиро ми се умори. Това дали не мога да го опитумя по принцип, бе? Тук има врагове. Така... Ще се опитам просто... Тихо... И безпокоително да ги подмина без да ме забележат, а така. Подмина ги. Не искам да се бия. Не че ми пречи, но... да, с това се викаше вълчето. Така, добре. Трябва да се опитам и нещо друго. Само че ще видим какво скоро. А, какво е това бялото? Това да не е мой човек. Оф, няма ми да какво е. Опа. Врагове! Така. Хедшот. Не! Не успях да те спася! О, не, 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 не! О! Това беше най-бруталният хедшот ever, който съм правил. Къде е тос? Къде си бе, байнак? Как? А, добре. Как успя да те пропусна първия път, бе? Така. Фу, добре, фу съм с тия айтеми. Виждате колко опасно предвижването тук, защото постоянно има някакви изроди, дето ти пречат. Вече имам вълк, умри! Съжалявам, мама, трябваше да умреш. Дай си ми кожата ти, плиз, а месо. И да, и кожа. Прекрасно. Тия пръчки да си ги събера. Колко има вече? Мога да крафна. Само 7. Това не е никак добре, твърде малко са. А, мамути, вие сте дружелюбни, нали? Йей! Така, почистихме. О, малко под вода, колко е кул! Изглежда невероятно. Така. Още пръчки има ли някъде? Добре, аз поне не виждам. Така. Опа. Чуваме ги. А, това е само един човек. Здрасти! Какво трябва да направя с това? Момент. Значи, само дам want to eat fresh orange meat, free captives, see undetected and hostage you... Accept. Добре. Така, яваме картата. Оле! Значи... Cave painting. Дай ще хент. Добре. Enemy start attacking! О, добре! Да ви освободиме. Добре, правилно съм разбрал, просто не ги видях. Така. Иначе знам, че трябва да освободя нещо, обаче това се чудех какво трябва да направя. Така, нататък има още нещо, яваме. Някаква ръчичка, тук може би пак трябва да помагаме. Да. Това е за репопулация, което е много готино. Така събираме хора. Така, тук тия трупове не съм ги лутнал, може би. Да. Само че... Трябва да си направя стрели. Значи тия стрели са ми такъв проблем. Така.
Плас. Така, така, нататък ще си отключиме уърлда и да включим повече хора. Сега пак тази жена. Здрасти! Reward one skill point. Абе да, аз получих един skill point за това, нали? Крафтинг. Good spec. Добре. Skills. Ма аз няма какво да вдигна в момента. Всъщност това ми иска по 2 skill point, може би за това не ми дава. Все тая. Така. Това е нататък. О, тъгно си взема пръчки по пътя. Прекрасно, че ги открих. Дайде. В момента аз трябва да се хилна. А така, моето момче. Че леко ни смазаха преди малко. Така, и още. Така, трябва да, да бъда undetected. А, чакайте бе. Rejoin your group and talk to... аз не съм гледал мисията, какво искат, добре. Escort the group to the final destination. Така. Ще ви ескортна аз вас сега. Така, само дърво не е много далече, той е final destination. Момент да изтичам напред да си взема това дърво. Бързо, че ми е важно сега. Трябва да ги опазя. Така. Добре, само стрелите ми трябва, друго не ми трябва. Давайте, тръгвайте. Да си запалиме, не, няма нужда да си палиме стрелата. Така. Тръгвайте, my friends, давайте, мъртви са. По тази пътечка ще караме. Айде де! Дебили такива! Вървете да не ви запукам и вас! Тръгвай! Ти да не се бъгнаха, бе! Или да трябва нататък да продължиме. А, какво? Ого, дървото ли ви е страх, бе? Ма умници такива. Какво правите, бе? А, тръгнаха най-накрая. Поне един тръгна. Айде, другите оставате там. Чупка! Значи починява огън да паля. Така. Мечка! Лестеро! Леле, ей, сега го загазихме! Ей, сега го загазихме! Вълчо! Не сега, не сега, не сега! Аре бе! Друг път ще се галиме! Добре! Само един загина! За жалост! Заради факаната мечка, която не предвидихме. И никой може би не знаеше, че ще дое. Така! Май фред... Типа се излагаш! Така, свободен си, да си вземе стрелите. Абе, до сега стояхте като дебили тука пред едно огън, че сега ще ми тичате. Чакайте, сега ще умрете тука. Вие ненормалните такива. Чакайте ме, бе. Мале, тия колко са неразбрани само. Колко неразбрани са. Какво атакувате, бе? Какво атакувате, бе? Това ли ви е лагера? Къв си ти, бе?
А, това е вожда ти, може би! О! Добре, той загина. Така. Най-накрая. Предвижихме ги успешно. Така, с бая труд обаче. Доста усилия хвърлихме, за да пренесеме тези дебили. Така, искам си сега стреличките. Хилнат съм. Това ми е фул. А така, надявам се да сте доволни, че... Не знам просто какво можех да направя повече за вас. Добре, имам 8 стрели. И защо трябваше да ви мъкна до тук, ако не е тайна, като вие не ви знам какво ще правите. Тук може да се запали по принцип. Но няма нужда. Опа, стрелнах без дискъм, защото мишката ми се удари в клавиатурата. Така, тук сега да вземе това. Така, вземаме. И... Какво имаме сега за нататък? Значи... О, тапири! Hunting difficulty. Я дайте на тука да се заплатим. Ето, това ма е тапир. Те могат ли да бъдат опитомени? Wait. Бегър. Значи, това може... А! Какво си ти? Ох, лошо пси такова. Искам да те опитомя, няма месо. За жалост се не може да те убия. Нямах крапнато месо. Много, много кофти. Така. Трябваше да си крафна, но за жалост не се сетих. Така да се надяваме, че ще успеем да открием друго такова извратено създание. Глигани. Мога ли да опитома глиган? Кейвбиер. Ами... Глигани не виждам. Фак. Няма смисъл да се забъркам с тях. Трябва ми някакво друго животно, но искам да имам само вълка. Така. Тя не мога да го питаме май. Така. Ами. Никакви животни ли няма да има? What? Натам какво ми се отключи? Я да видиме. Така. А да, това пак. Някакво подобно. Опа. Тук има свиня. Тук има някакво... Да, това черепчето. Така. Тук пръчки. Ще моля си опитаме ме нещо? Мале да се надявам, че ще те убия. Кой ще ме забележи? Добре. Мисля, че умря. Ето тука. Така, искам месо, ако може, плиз. Добре, защото това не ми се изключи. Така.